Проведе се националната конференция на Vivasan България, а ние от Code Health имахме удоволствието да присъстваме на нея, заедно с още над 100 човека. Тази година специални гости са основателят и собственик на Vivasan Томас Гьотфрид, както и за първи път в България Силвио Фриголи, собственик на завод за създаване на етерични масла, който работи с Vivasan Elixan Aromatica. Вижте повече за събитието. Представям ви господин Томас Гьотфрид, който е основател и собственик на Vivasan. Здравейте! Благодарим ви предварително за това интервю за Code Health България. Поздравления за страхотното събитие, на което и ние присъствахме. Господин Гьотфрид, кажете ми как се случи, как ви хрумна идеята за Vivasan и защо се насочихте към създаването на продукти за здраве и красота? Das war eigentlich durch Zufall. Това беше случайност. Es war vor ungefähr 30 Jahren in der Schweiz auf einer Messe. Бях на около 30 години в Швейцария. Und habe sehr viele interessante Produkte gesehen. И там видях много интересни продукти. Das sind heute unsere Konkurrenten natürlich. Oder wir sind denen ihre Konkurrenten. Und da habe ich angefangen, darüber nachzudenken, ob wir nicht eine eigene Marke aufbauen könnten. И тогава започнах да мисля дали не мога да създам своя собствена марка. Vor allem, weil Osteuropa für uns sehr interessant war. Тъй като Източна Европа за нас беше особено интересна. Und da haben wir einen großen Markt gesehen und deswegen haben wir die Firma Vivasan gegründet und haben angefangen mit diesen Produkten. Vor allem, weil in Osteuropa bei diesen Produkten es noch ein Defizit gab. Тук разпознахме един голям пазар и затова решихме да разработим продукти, тъй като видяхме голям дефицит на пазара в Източна Европа. Вие работите единствено с продукти от Швейцария, за разлика от доста други конкурентни фирми, които работят с продукти внесени, например, от Китай, от други държави. Какво ви провокира да залагате единствено на продукти от Швейцария? Ja, weil die Schweiz, so wie das mit den Schweizer Schokolade, mit Schweizer Uhren, das ist, haben ein Alleinstellungsmerkmal, möchte man sagen, ja. Тъй като Швейцария, подобно на швейцарски шоколад, швейцарските часовници е собствена марка. Wir haben dort unsere eigenen Labors und wir haben hoch ausgebildete Leute in der Schweiz, die kriegt man in China oder in Indien nicht. Там имаме собствени лаборатории, имаме обучени хора. Und das ist der Grund, die Qualität, die wir den Menschen anbieten, die kriegt man nur in der Schweiz, auch nicht in Österreich. Das können sie auch in Österreich nicht machen. Качеството, което предлагаме на хората, може да се види само в Швейцария, дори в Австрия не може да се предложи такова качество. Vor allem bei der Kosmetik. Die einzige, wo man es vielleicht noch machen könnte, wäre Frankreich, aber da ist mir Schweiz näher. Ja. Също и в козметиката. Единственото друго възможно място, на което може да се произведат толкова качествени продукти, би било Франция, но Швейцария е основното място. Относно разпространението на продуктите, също го правите по свой собствен начин. Защо не избрахте разпространение в аптечните мрежи, в дрогериите? По какъв начин се случва то? Разкажете. Sie machen selber den Vertrieb, anstatt durch Apotheken, Drogerien. Warum machen Sie das so? Das ist ganz einfach zu erklären. Много лесно за обяснение. Mit den Apotheken ist es sehr schwierig, ja, weil die Konkurrenz sehr hoch ist. Ja. Und да се работи с аптеките, тъй като конкуренцията е огромна. Und der Apotheker, der will das Produkt nicht erklären, der will es nur verkaufen. И аптекарят не иска да разяснява нещо за продукт, той просто иска да го продава. Unsere Produkte sind sehr vielfältig, sehr effektiv und der Bedarf ist bei den Verkäufern eine sehr gute Schulung. Продуктите ни са много разнообразни, много ефективни и изискват много добро обучение от продавачите. Und daher arbeiten wir im Direktvertrieb mit sehr vielen Menschen zusammen, die eben das gerne machen. Затова работим заедно с много хора в директна дистрибуция, които правят това с удоволствие, die geschult werden, които са обучавани, und damit halt dann ihr Geld verdienen. За да могат да правят своите доходи. И това е единствения начин на разпространение на вашите продукти. Und das ist die einzige Art und Weise, auf denen die Produkte von Vivasan vertrieben werden. Genau, die einzige. Да, точно така. Кажете ни сега малко повече за създаването, за самия процес на създаване на продуктите. Мисля, че за зрителите ще бъде интересно. Какво по-специфично има в тях? Sagen Sie uns ein bisschen mehr über die Herstellung von den Produkten. Okay, also das fängt an mit dem Rohstoff.
Всичко започва с суровината. Erstens muss man sich Gedanken machen, wozu braucht man dieses Produkt? Was soll dieses Produkt machen? Ja? Първо трябва да се обмисли защо е необходим този продукт, с какво искаме да направим с този продукт. Da muss man sich mit den Rohstoffen beschäftigen. Трябва да се занимаем с суровината. Wo kriegt man die besten und qualitativ hochwertigsten Rohstoffe her? Къде се добиват най-качествените, най-добрите суровини? Dann entsteht die Entwicklung. Тогава идва развойната дейност. Und dann die Produktion. И след това производството. Dazwischen ist noch Design, Marketing. Междувременно се включват дизайна, маркетинга. Vom Anfang, also, und die Registrierung in den verschiedenen Ländern. И продуктите също се регистрират в различни държави. Also von der Idee bis zum fertigen Produkt braucht man in der Regel 2 Jahre bis 3 Jahre. От идеята до готовия продукт са необходими между 2 и 3 години. Между 2 и 3 години, звучи доста. Das klingt viel. Ja, das ist viel, ja. Ja, das да, ist viel, ja. Така е. Относно хранителните добавки, те са част от продуктите, които Vivasan произвежда. В момента има страшно много продукти от много марки, включително и на българския пазар, който предполагаме сравнително малък пазар на фона на европейските. Но все пак, по какъв начин се налагате вие като марка? Какво е по-различното в хранителните добавки? На какво залагате, когато ги предлагате на българския потребител, така че той да ги хареса повече от всички останали? Ja, der Kunde entscheidet zum Schluss, was ihm besser gefällt. Das ist die erste Frage, ja, die erste Antwort. В крайна сметка клиентът решава какво му харесва най-много. Natürlich sind wir unter starker Konkurrenz. Естествено, че има много силна конкуренция. Aber das ist auch in allen anderen Bereichen so. Also in der Elektronik so, das ist in der Automobilindustrie so. Es gibt eine starke Konkurrenz. Но това е във всички други браншове, при електрониката, при автомобилостроенето. Und zum Schluss gewinnt der oder macht der Umsatz oder hat der halt seine Marktanteile, der halt Qualität liefern kann. И в крайна сметка този прави по-голям оборот, който му залага на по-добро качество. Ja, das Problem liegt immer darin, es gibt sehr viele billige Nahrungsergänzungsmittel, die sehr, sehr billig sind. Проблемът е в това, че има много ефтини, много ефтини хранителни добавки, die funktionieren halt nicht, които всъщност обаче не функционират. Das merkt der Kunde dann irgendwann einmal. И това клиентът го забелязва в някакъв момент. Тоест, изчаквате ефекта, това, което се случва след като започнат клиентите да използват хранителните добавки и след това да продължат да са лоялни към вас по-скоро, а не толкова на ефектната реклама, както правят със сигурност доста други марки. Also sie warten auf das Effekt, dass die Kunden den Effekt sehen. Absolut, ja. Und nicht auf die Werbung. Ja, nein, die Werbung kann ja viel versprechen. Wir selber machen keine Werbung. Die Werbung macht unsere Vertriebsmannschaft. Ja? Und die erzählen es mit ihren Erfahrungen, die Erfahrungen, die sie gemacht haben. Да, точно така, залагаме на резултатите при клиентите, а не на рекламата, тъй като рекламата може да обещае нещо, но всъщност ние залагаме на резултатите при клиентите. Vivasan е марка, която е позната в доста европейски държави. Планирате ли разширяване извън стария континент? Vivasan ist eine Marke, die in vielen europäischen Ländern bekannt ist. Planen Sie eine Erweiterung des Betriebs? Ja, also wir fangen absolut, wir fangen im Januar in Israel an. Да, през януари започваме в Израел. Und im Februar, März, April und diese wahrscheinlich in Brasilien. И през февруари, март или април ще започнем дейности в Бразилия. So, wir gehen aus Europa raus in andere Kontinente. Тоест, излизаме извън Европа и се пренасяме на други континенти. Това е чудесно. Пожелаваме ви успех. Вие как виждате бъдещето на Vivasan след 10 години? Ja, das ist gut natürlich, positiv würde ich mal sagen. Естествено позитивно. Wir entwickeln uns weiter, wir werden in 10 Jahren andere Produkte am Markt haben, die noch besser sind und noch effektiver sind, weil wir uns halt weiterentwickeln in unseren Laboratorien. Wir werden natürlich im Design besser werden, wir werden auch in der Zusammenarbeit mit unseren Vertriebsleuten besser werden, also in 10 Jahren wird die Firma sehr groß sein. Естествено положително, развиваме нашите продукти, нашите лаборатории, дизайна, искаме да постигнем много нови неща. Много ви благодаря, пожелаваме ви и ние успех от целия екип на Godhealth. Следващото интервю е с господин Силвио Фриголи, създател и собственик на завода за производство на етерични масла на Vivasan, Еликсан Ароматика.
Здравейте, благодаря и на вас, че сте пред нашата камера. Hallo, herzlichen Dank, dass Sie ein Interview mit uns machen. Представих ви като собственик и създател на заводи за етерични масла. Вие работите с Vivasan. Защо избрахте тази ниша? Благодаря за въведението и че ме представихте. На въпроса ще отговоря, че това всъщност е една случайност, падна от небето буквално. Интересувах се от растения и от всичките растения, които изобщо са около нас. И започнах да работя терапевтично с тези аромати и след това основах предприятието. Как вие отговаряте на конкуренцията, защото нишата, този бранш за производство, за разпространение на етерични масла е изключително наситен. Как отговаряте на какво по-различно предлагате от останалите? Ние залагаме на това, че имаме репутация като производител на лекарствени продукти, имаме лицензия за 4 лекарствени продукта и с това се различаваме от всеки, който прави етерични масла в гаража си. Als wenn wir irgendwo in einer Garage abfüllen. В гаража си? Der Garage. Ja, also es gibt ja natürlich viele, wie Sie sagen, Konkurrenten, aber те много често са ограничавани от държавните власти, тъй като не произвеждат етеричните масла по необходимите стандарти и затова съответно не стават световно известни като нас. За да продължа тази мисъл, предполагам, че в основата на етеричните масла, на тяхното производство, най-важно са суровините. Вие как ги доставяте, откъде ги доставяте, защо работите с Vivasan? За нас е изключително важно, че Vivasan работи с нас, тъй като по света няма много фирми, които работят с такова качество, с каквото работи Vivasan. И те са готови да работят с такова качество, защото той има своята цена и това не е лесно да се наложи на пазара. И фирмата Vivasan е една от малкото, които са готови да плащат толкова пари за това качество. Да, със сигурност качеството в крайна сметка трябва да струва и определена цена. Както казахте и вие, за това да сте на такова световно ниво. Естествено, не само суровините стоят зад един висококачествен продукт и всички сертификати. Това не е просто буквичките GMP, а за това е вложена много работа, за да се получат тези сертификати от държавата и от дружества. Добре, в портфолиото, така в продуктовата гама на Vivasan има и готови смеси. С какво те са по-различни? Ако един потребител просто вземе етерични масла и си ги смесва заедно, той самия вкъщи, по какъв начин тези готови смеси, които предлага Vivasan, са по-различни? Тези масла са за изключително специфични ситуации. Естествено е възможно да се закупят една брой масла, които да се смесят вкъщи, но би излязло по-изгодно да се закупи една бутилчица от 5 мл, която да се използва конкретно за дадената ситуация. Има ли Vivasan уникално етерично масло? Да, естествено всички масла са уникални, като най-вече смесите са специално създадени за Vivasan. Това, което имам предвид, може би е такова, което в света на ароматерапията няма как да бъде открито на друго място. Точно смесите са такива. Кой е продуктът, с който най-много можете да кажете, че се гордеете и такъв, който си мечтаете да разработите? Ние имаме 420 етерични масла. При Vivasan предлагаме 57 продукта. И смятам, че това, което трябва да направим, е това, което нашите клиенти биха искали, съответно ние можем да направим всичко. Дайте един съвет сега, моля, на потребителите, които ни гледат, как да познаят истински качествените етерични масла, за какво да бъдат внимателни. Естествено, това е един въпрос, който ни занимава от 30 години, откакто сме активни на пазара.
Und da gibt es eigentlich... Всъщност това са много критерии, които не могат да се опишат в един подобен формат, подобно както е при виното. Има много неща, които са специфични. Ако вие можете да се опишете с един от своите продукти, кой би бил той? Накрая да завършим с леко намигване. Нещо по-жизнерадостно, да речем портокалово масло.